Здравейте в още едно видео, момчета и момичета. Казвам се Станислав Събев, за тези от вас, които не ме познават, за тези, които ме познават, само здравейте. Реших да направя това видео много набързо, с единствената цел да ви запозная в каква фаза се намирам в момента, специално що се отнася до тренировките ми и до диетата, на която съм в момента. За тези от вас, които следят канала редовно, знаят, че в последно време експериментирам с доста различни видеа, които не са непременно директно свързани с тренировките, с тежести или с спортното хранене, но според мен имат връзка с живота. И това е целта на всичко, което правим на практика, да обогатява по някакъв начин живота ми. Но поради тази причина, на практика съм поствал все по-малко и по-малко видеа, в които говоря директно за това как вървят тренировките ми, на къде се случват нещата. Нещата преляха чашата, в която един от зрителите на канала ме пита: Стан, ти изобщо тренираш ли, продължаваш да тренираш вече? И това, разбира се, получава отговор да, тъй като това е едно от нещата на практика, с които аз пред мен на практика се гордея най-много, и то е, че през последните 25 години не съм спирал да тренирам, независимо дали ми се ходи или не ми се ходи, аз винаги съм в залата. През последните 3 месеца нещата в живота ми бяха доста напрегнати, в такъв смисъл, че покрай гледането на сина ми, покрай многото промени, които се случваха, записването на видеа за канала, нови промени, зимни депресии, исках да кажа, но те не са били непременно депресии. Все неща, които и фактори, които по някакъв начин повлияват начина, по който съм. Та, по този начин успях да достигна лично тегло от 205 паунда, които са някъде 93-4 кг. Това е най-високото ниво, до което стигам, когато правя бълк или в който качвам килограмите. В този случай покачването беше напълно свободно, нарочно оставих така да се получат нещата. Не исках да се затормозявам допълнително. След 3 месеца обаче, когато нещата по тялото наистина омекнаха и един човек не ми направи в залата коментар, че всъщност съм отслабнал, реших, че е време просто да взема нещата обратно в свои ръце и започнах програмата, която правя в момента. Това се случи точно преди 3 седмици и това е един от любимите ми начини да изпълнявам въглехидратна ротация, което на практика представлява следното. В една част от дните имам високи въглехидрати, в другата имам средни въглехидрати, в другата имам ниски въглехидрати. В моя случай в високите дни имам между 4 и 500 грама въглехидрати, в ниските дни имам 200 грама въглехидрати и в най-ниските дни имам съответно 100 грама въглехидрати. За момента съм успял да загубя около 5 паунда, които са около 2 кг, нека да кажем, за 3 седмици, което не е нищо революционно, но според мен темпото е наистина добро. За момента не съм включил кардио по две причини. Първото е, защото не обичам да го правя, и второто е, защото просто за момента нещата работят и се случват. Искам наистина да си дам време постепенно да навляза в процеса, а не просто да скоча веднага в него. В тия три фази или три седмици, всяка една седмица наричам фази или микрофази, правя следното нещо. В първата правих въглехидрати, високи, ниски или средни, обаче използвах всякакви източници на въглехидрати, включително плодовете броях към тях, ако има някакви сухари, вафли, кифли, пасти, каквото и да е някакво въглехидратно, го броях към въглехидрати. Един вид не бяха само чисти храни. Във втората премахнах читмила, който имаше в първата, във втората микрофаза и съответно в третата фаза, в която се намирам в момента и дори днес ми се пада високо въглехидратен ден, приложих изцяло чисти въглехидрати, които е реално ориз, картофи и оризовки. Това са само нещата, които правя. Тренировката ми е 4 дни дневно, като в сегашната трета микрофаза, като в първите две микрофази се състоеше от между 5 и 6 тренировки. По самия начин, по който го казвам, може да видите как е. На практика тотална бро сайенс програма, като давах приоритет в случая на краката и на гърдите. След като премахна окосмението по тялото, ще мога да покажа и апдейт на това, но за сега реших да не стряскам никой и не съм го слагал в това видео, за което ви благодаря за разбирането.
Какви са плановите ми за напред? Тая седмица доизкарвам с... Значи днеска е ден четвъртък. Изкарвам цялата седмица с този тип чисти въглехидрати. По моите изчисления, теглото ми в неделя, в нисковъглехидратния ден или по-скоро в понеделник сутринта, след като се събудя, теглото ми трябва да бъде 197 паунда. Миналата седмица беше 198,8. Тая седмица е 198,6. Според мен, в този диапазон, ако това е така, ще оставя нещата по начина, по който са, няма да променям нищо. Ако не, ще трябва вече да започна лека по лека да се ориентирам и към броенето на калориите, което за момента не се състои и го правя напълно умишлено, просто искам на око, до каквато степен е възможно да приложа всичко, което знам, чисто интуитивно, тъй като, както вече обясних, за разлика от повечето от вас, зрителите, които са по-малки от мен на години и са примерно между 18 и 30 години, в един момент и на мен ми се случи да поема някои отговорности, като това да се грижа за някой различен от мен самия. С което обаче не искам да се оплача, а по-скоро се хваля. Относно суплементите, ако някой се чуди какви са те, единственото нещо, което вземам, това е протеин на прах. В момента се намерих на MeterX или на Matrix, както им казах на времето. Много хубав протеин, 2 кг и 300 грама на цена от 39,99, това са $40 за 2 кг и 400 грама протеин. Това, което ми хареса, разбира се, на първо място е качество, на второ място е цената и на трето ми е претенциозния вкус на ванилия. Това са за сега нещата. Две неща съм добавил към менюто си, както знаете, омега-3. Това е с цел при увеличаване на обема, който ми предстои съответно, когато почна да натоварвам повече работа на цялото тяло и в дните седмицата. Омега-3 просто да ми помага първо с загубата на тегло и функцията на ендокринната система и второ с съответно подпомагането на сърдечната функция и там всичко останало, което прави, но разбира се и да ме предпазва от възпаление или да го лекува. Колаген, това е другото нещо, което вземам преди тренировка, за да мога да се излекувам от травмата, която имам тук в нещо като тенис лакет, което се върва, въпреки че не е точно тенис лакет. Някаква странна травма, която за момента не мога да си обясня каква е и откъде идва, но това са нещата, върху които в момента е съсредоточен моя фокус. Имах няколко тренировки, последните, в които измерих и силовите си постижения в движенията, които развивах през последните 6 седмици, значи 3 преди да започна тия микрофази. Тях също ще споделя в това видео, за да видите докъде съм стигнал с това, тук и тук. И успоредно с изглеждането на тия видеа, искам просто да ви кажа, предстои ми прибиране в България през месец май. И това оказвам във връзка с целта. До тогава има месец и половина, което представляват още 6 седмици според мен. До момента, в който стъпя в България, мога да бъда в обичайната си добра форма, около 190 паунда или 86-7 кг. И точно това е целта, абсолютно нищо откачено. И целта е, че бих искал в България също да го поддържам, ако смъкна на по-ниски килограми, поради проста причина, че не живея в България, не следя нещата, какви са храните, какви са магазините, не знам точно в София ли ще е по-голяма част от времето, в Русия ли трябва да ходя до Кипър, някакви други пътувания и ще ми е трудно да го поддържам, докато така, ако не намеря правилната храна или правилната кухня да я сготвя, то поне ще огранича общия обем на храната и това до някъде ще ми позволява сравнително лесно да поддържам форма, което просто особено за през лятото си е важно. С това видео ви казвам чао. Ако искате да знаете нещо повече, оставете съответно въпроса отдолу под видеото. Като знак на това, че видеото ви е харесало, ударете един палец нагоре, никога не вреди. Така разбирам кое ви харесва и кое не. Веднага ви давам пример. Видеото за бицепс, което е нещо от този сорт, тайната, има 5000 плюс харесвания от канал, който има 2000 човека гледането. Значи може да се представите само какъв сигнал за мен е това, какво ви харесват и какво не. Защото по-голямата част от видеята, които произведох
с по-личностно развитие, с такъв контекст, на практика те се радваха също на успех, но по никакъв начин не може да се измерва явно с това, което аудиторията харесва в момента. Виждам и оценявам това и тази причината последните няколко видеа да бъдат на по-конкретна фитнес тема. Избягвам за сега да слагам много-много кадри от зала и тренировка, тъй като според мен това е скучно и съдържанието, поне за мен. И съдържанието за този момент се опитвам да бъде различни перспективи, гледни точки, от които аз подхождам или при собствената ми диета, тренировка и възстановяване, или нещо, което може да ви помогне на вас с ваши тренировки. Аз съм Стан и ще ви видя отново в следващото видео. Goodbye, adios, au revoir.